Си говорим за синдромът на родителското отчуждаване. Това е някакъв нов термин, който е в нарушение, характеризиращо се с комплекс от симптоми в резултат от процес, при който родителят трансформира възприятие и поведение от себе си върху детето си. Искаш ли по-простичко да ни го кажат гостите, които сме си поканили, защото по всичко личи, че май добре познават това понятие и май не отскоро. От Съюза на бащите в България наши гости са Николай Николов и Светослав Стефанов. Здравейте! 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 Това, може би, отскоро сега му виждаме името. Този ПАС, синдром ПАС, преведено от английски, става въпрос за синдрома на родителското отчуждаване. Какво всъщност простичко представлява това? Значи, тепърва започва да се говори това. Винаги се в последните 100 години този синдром се развива и развива. Какво представлява? Това е, след като се разделят родителите на едно дете, винаги започва една война между тях. Започва една битка за надмощие над детето. Кой да го придърпа към себе си. Точно в тази битка се получава този синдром. Тоест, детето се отдалечава от единия родител. За съжаление, в България повечето майките взимат правата над 98%. Това е... Да, така е. Така е. И сме коментирали неведнъж в студиото. Аз, като майка между трима бащи, ви казвам, в повечето случаи съм на страната на бащите. Безобразието, което си позволяват да правят едни жени, с уважение по принцип към българската майка и към майката, мастейки си на мъжа през детето, това би трябвало да бъде действително третирано като престъпление. Абсолютно така и смисъл... Искам да ви кажа следното нещо, че реално в момента това наказание, което се използва срещу бащите, винаги рано или късно в един момент травмира това дете. Защото родителя, говорим в случая за майката, умишлено къса тази връзка между единия родител. И не можем да си обясним основната причина каква, освен някаква злоба. Хора, вие потърпевши ли сте на това? Да, в случай двамата сме потърпевши. Как сте били женени за тези? Аз това не мога да разбера, защото съм развеждана веднъж за щастие прекрасни отношения с бащата на голямата ми дъщеря. Влади е по същия начин. Не мога да си представя, че човек, с който съм живяла и създавала семейство, в един момент ще тръгна на тази война срещу него и ще лиша детето си от възможността да има майка и баща. Но какво се случва в момента? Нямате ли право по закон поне да виждате децата си в определен период от време? Целият проблем идва от законодателството. Има едно тълкувателно решение на Върховния съд на Народна република България от 1974 година. Набор. О, да. И в момента се работи по това тълкувателно решение. Тоест, съда, използвайки това тълкувателно решение, работи от набора и от 1974 година. Какво трябва да се промени? Какво е това решение, което да е толкова остаряло, при положение, че взаимоотношенията между хората са на много повече години от тези 40? Какво трябва да се промени? Пак ще има раздяла, пак ще се разделят двама души и пак ще... Мания, тя майка ти ги знае тия работи, мани го оня баща ти. Пак ще се говори през детето срещу другия. Ще се формира този синдром на отчуждение. Така, значи, всъщност не е чак толкова много това, което трябва да се направи. Проблемът е, че като инструмент държавата все пак разполага с има доста неща, с които може да въздейства. Например, има не само разпоредби на Държавната агенция за закрила на детето. Така. При установяване на синдром на родителско отчуждение, насоки. По какъв начин да се действа, по какъв начин да се работи. Това трудно се доказва в съда.
Разбирате ли, че може би според мен, целият проблем е съдебните решения. Защото при едно дълго дело, когато трябва да докажеш кой е по-качествен да отглежда детето, стават едни такива войни, такива пререкания, стига се до такива абсурди, че наистина един обективен съд може да реши, защото той примерно дава един месец в месеца веднъж да гледаш детето си и нищо повече. Как да се променят тези съдебни препирни? Знаете ли, моментът е следния, че се използва този тънък момент, че съдебната система е дигнала ръце. Как така е дигнала ръце? Да, дигнала е ръце. Всичко става много бавно, много тромаво, минава време. И по тази причина в това число смисъл визираме майките, но все пак има и потърпевши майки, да не забравяме и този факт. Ти смяташ ли какъв трябва да е случай, за да може правата да са дадени на бащата? В България? Има единици такива случаи. Просто наистина... Тя трябва да е в клиника, тежък наркоман или в затвора? Ето, виждате ли смисъл, това е тънкия момент, че за да се дадат правата на бащата, майката трябва да е в клиника или да е в затвора. Казвам го, въпреки че съм жена. Абсолютно, да. Смисъл, всичко на тази плоскост се поставя. Истината е съвсем друга. Истината е, че има майки, които наистина психически не са добре, но няма кой да ги освидетелства. Разбирате ли? Тоест, този родител, щом по такъв начин възпитава детето си, какво говорим за него? Така, с риска да ме намразят зрителките пред екрана, ще попитам, по-добре ли е истеричката, която си пребива детето за щяло и нещяло, защото просто й е бутнало гримовете, да речем, от бащата, само защото е баща. И при един развод детето 100% отива. Но, добре, нека да се върнем на този синдром, защото факт е, че са некомпетентни службите в България относно този синдром. Казвате, че службите за социално подпомагане по места тотално точно така. Не знаят за какво става въпрос. Значи, нека да не нападаме все пак майките. Когато се отива в съда за раздяла между съпрузи или да се определят правата над едно дете, по принцип, точно говоря за това тълкователно решение. Това е големия проблем. Те отиват, те дори няма нужда да се явяват. Те го получават веднага и на момента. Проблема е в това, че трябва по този начин социалните служби, Държавната агенция за закрила на детето, абсолютно всички трябва да започнат просто да си изпълняват предписанията. Сега в момента по закона за закрила на детето има перфектни членове, по които може да се работи. Отива се в социалната служба, да кажем един родител. Ако установи, ако чувства, че има такъв синдром, отива в социалната служба по местоживеене, подава един сигнал. Оттам нататък социалната служба е задължена да направи проверка. При установяване на проверка, първоначалната глоба е от 2 до 5 хиляди. Какъв времеви период е това? Защото говорим за едно вечно... то се точи точно, това е термина в кавички, едно дело 3, 4, 5 години може да стигнат... За да не избягаме от темата, за самото дело ли говорим в момента или за онзи процес, който въпросния синдром на родителското отчуждаване, който е всъщност представлява на простичък език манипулацията от страна на единия родител върху детето. Точно така. Тази манипулация би могла да съществува винаги, когато има разделени родители. Дори всяка седмица да можеш да си виждаш точно детето. Точно така. Значи, за да се избегнат тези спекулации, има няколко варианта. Един е, преди да се започнат съдебните дела, да се мине на задължителна медиация. Задължителна? Медиация, помирение между страните. Отиват двамата родители. Първо пред медиатор. Има дори в България, има към районните съдилища, дори има и сега в момента медиация. Просто трябва да се направи задължително. Има случаи, в които не можеш да стигнеш до примирение с човек. Да. Това те питат винаги. Аз, понеже съм минал преди много години през този процес, самия съдия те пита, смятате, дава ти времеви период, в който
отлага делото, ти идва след един месец и казва... Пак влизаме в някакви Да. такива, добре, няма помирение, пак е отлагане само във времето, но има и случаи, в които бащата също отива на война или майката отива на война, там па да не дава Господу да се намеси втора жена. Именно от ревността детето ми ще се среща с друг мъж. Детето ми има опасност на друг мъж да казва татко. Или обратното, жената, която казва, как ще го дам събота и неделя, ти да живееш с оная мръсница там. И вече става ужасяващи неща. Значи, ние залагаме на следния момент, че когато, примерно, една майка по някакъв начин се притесни, че има някакво наказание, както той спомена, някаква финансова санкция, Всичко е добръкнат ли ти в джоба? Точно така. Това е при българина. Вие го казахте директно, бръкнат ли ти в джоба. Когато тя по някакъв начин това нещо и развали баланса, тя ще има едно на ум. Дали ще тръгне с някакви такива хитри игрички срещу бащата, или ще седнат на една маса, ще си стиснат ръцете и ще се помират. Образно казано. Е толкова уязвимо. Тя ако всеки ден разправа за вас, за мене, че не ставаме за нищо, че сме какви ли не и какво ли не, то детето си променя психиката, съзнанието. Така е. Значи, ние, смисъл, с него сме с деца на по 4 години, 4 години и малко, и си давате сметка психиката на това дете. Познавам тая възраст. Просто колкото и странно да звучи какво му се случва в главичката на това дете. В другия момент, Ако влезем в конкретика, колко пъти се срещате с вашето дете? Значи по съдебно решение 2 пъти в месеца. Само, че не искам да изпадам в детайли, защото имаше допълнителни такива приятни моменти за мен в кавички. Да. Детето ми в момента е в Бургас, аз трябва да пътувам. Не 1 и 2 пъти са били случаите, в които, примерно, тя отказва да ми даде детето, като показва някакъв лист, на който има някаква диагноза. Казвам някаква диагноза, защото знаете, в днешно време в България как се взимат диагнози. Че е болно детето. Че е болно детето. Да се грижите за него. Идва екип на 112, дигат ръце, казват, ние нищо не можем да направим. Да, по решение, вие трябва да вземете детето, ама то ако е болно. Тоест, искам да ви обясня следното нещо, че никой нищо не знае какво се случва. Тоест, няма някаква връзка между полицията, социални и така нататък по веригата. Тоест, полицаите, да, идват, откликват и оттам нататък не знам. Взаимоотношенията са такива, че ти не можеш да отидеш от тях, въпреки че детето е болно. Така ли? Значи, взаимоотношенията са следните, че тя, ако ме покани в тях, аз не съм сигурен, че утре няма да каже, че има някакво физическо насилие спрямо нея. Няма значение. Да не влизаме в това. Да, абсолютно смисъл. Не искам да ви показвам и прокуратурата от Бургас с какво становище излезе. Което е абсурдно. Значи, тя дава становище, че аз съм конфликтният родител. Имаш вид. Нали? Виждам те. Да, аз съм скрита агресия личи. Конфликтен родител и тя приема за вярна всичките данни от другата страна и с това се приключва. И ти си конфликтен родител, нали? Не, аз на всичкото отгоре съм и насилник. Според модерния закон за закрила от домашното насилие, насилник съм. 6 месеца ограничителна заповед, да не се доближавам на 50 метра от детето си. Заради телефонно обаждане. Заради телефонно обаждане и чукане по вратата. Защото нямаше звънец. Както и да е. Това са ясните неща. По принцип и в районен съд... За едно дете на тая възраст 6 месеца да не виждаш някой, не ти трябва и манипулация. Не, няма. Ако се направи обратния ефект, по принцип обратния ефект е в определен период от време да не обръщаш внимание на бившата си съпруга или бившия си съпруг. Да не обръщаш внимание на детето. Теб не те интересува бившата ти съпруга. Не, мога да вижда не 6 месеца, ами ако мога да не я вижда невър. Докъде може да стигне въобще цялата тази интрига, защото то си е абсолютно интрига. се задълбочава със всеки изминат ден. Проблемът е в това, че за да стигнеш до детето си, трябва да минеш все пак през майката. Трябва да минеш през другия родител. Просто няма как да се направи връзката по друг начин.
Не може детето да му дадеш телефона и да установиш връзката. Не Да, може да го... на тая възраст сега. Не може да на го попиташ. 15 е друго. Вече, да. С времето вече трябва да има някакви ясни правила. Социалната служба, когато, да кажем, при моята ситуация, те много бащи са в такава ситуация, което е кошмарното, бащата просто моли социалната служба защитена среда в Агенция за социално подпомагане или в Държавната агенция за закрила на детето или някъде, отива се, иска да си види детето и го вижда. Отвратително е. Да Помисли се си носи това затвора детенце. на свиждане. Моли Абсолютно детето да. го водиш. Ами говорим за това, което можем да го направим там, по понеже е закон. адски уютно, и да свързвам виждането с баща ми, с това, че ще иде в една нарисувано весела стаичка, защото това е стаята за деца, за срещи с родителите, и ще бъде отврат. Ами за това. Има ги инструментите в момента в законодателството. Сигнал в АСП, оттам нататък АСП проверява случая. Той изобщо не е... Има ли случаи, които с времето са се разрешили в Съюза на бащите в България? Ние тук сме имали и други бащи, не веднъж в студиото, около различни инициативи, протести пред Съдебната палата, които постепенно във времето ни казаха: този път няма да дойда да говоря, защото сега чукай на дърво, закрепили сме положението, не искам да влизам, да наливам масло в огъня. Има ли разрешени ситуации или там цял живот ще бъде с чукай на дърво да не изтукне нещо пак? Нещата се развиват от само себе си. Тоест след време, след много години, след 10 на години, да кажем както сме ние, след 10 години, децата вече когато пораснат, когато станат наистина нормално мислещи индивиди, те ще разберат за какво става дума. Дали? И всичко това се преобръща. Защото... Има една друга опасност, не искам да те тревожа. Нали се сещаш, че както на тебе ти е казвано или на него, че детето е болно, че на това дете му се казва: искам тати, еми тати го няма, той просто пък не иска да идва. Така... Има опасност това дете на 10 години да му е внушавано 10 години, че ти не искаш да го виждаш, и на 10 години топа не ще да чуе за тебе. Извинете, че ви прекъсвам. Аз искам да включи още нещо. Нещо, което е съвсем нормално да се случва, да генерираме така манипулатори. Защото това дете идва и казва: аз ще дойда при теб, ако примерно ми купиш това нещо, получа това нещо, иначе отивам при майка ми. Както и обратната страна. Аз ще отида при баща ми, защото просто ние генерираме манипулатори. Ние имаме и двамата с него по едно момиче, което е жалко. Жалко. Да, жалко. И може би... От колко време сте в това състояние? Значи аз официално решението ми е от февруари месец миналата година. Една година ходене Една по мъките. година. Значи като сложиме още 5-6 месеца преди това, преди излизане на въпросното решение, защото тогава полицията каза ми: вие нямате решение, вие нищо не можете да направите. И аз казах: как, нали се пак аз съм баща на това дете? Ми съжалявам. Това ли е основното оръжие и от едната и от другата страна в тези взаимоотношения, да криеш детето си, да го... Не. Това ли е основното? Не. Има много хубави, перфектно направен закон, който просто да ни смаже. Какъв е? Закон срещу вас имаш предвид. Перфектно Ами, направен реално, закон да, да реално бъдете смазани вие. Да, реално. Закона за закрила от домашното насилие. Знаете ли как се подава и как се издейства ограничителна заповед? Разказвали са ни тук. Отива се в съда, пише се една молба, пише се една декларация. До 24 часа съда издава. Заповед за незабавна защита. Тя влиза в... Как можеш... Значи закона Как можеш да го обориш? в чужбина е Няма. Невинен до доказване на противното, Няма а в оборване. България е виновен до доказване на противното. Ти трябва да Точно докажеш, така. че не си насилник, а не тя да как ще докаже, че си докажеш? насилник. Какво Няма можеш да шанс. Няма, направиш? значи Студиото аз... имахме баща, който беше обвинен, също толкова агресивно изглеждащ като вас, беше обвинен от съпругата си, че е правил опит да изнасили 6-месечното си бебе. Да, До такива неща нормално. беше стигнала тази жена. И този човек казва: разбирате ли, аз рева от обидата и възможността някога това дете да прочете какво е обвинението. Да, точно. Защото аз цял живот пред приятелите ми, пред близките, пред себе си, пред майка си, аз трябва да доказвам, че не съм изнасилвач на бебе.
Знаете ли, вие го казахте това нещо, аз не исках да коментирам този момент, но наистина от една определена възраст нататък спокойно може да се пусне сигнал, че бащата упражнява някакъв сексуален тормоз срещу детето. И това е другото нещо. Това е много от нещата. Проблемът е в това. Значи, ако не се стопират тези неща в момента, ако не се започнат институциите да действат, т.е. да си спазват закона. Просто трябва да се спазва закона. Закона го има. Има го. Просто не се спазва. Това е единственият проблем. Закона за закрила на детето. Сигнал в Агенцията за социално подпомагане. И оттам нататък вече да се прекратят манипулациите. Например, с закона за закрила от домашно насилие. Това е безумие. Защото както единия родител може да подаде молба, така и другия. Но винаги първа се сеща майката. БГ мама е просто бълва информация. Разбирате? Съжалявам, че така направих реклама. Не е в това идеята. Да, защото не е да нападаме майките. Защото и там много... Истината е, че е и полезен и майките намират начин да комуникират не само през форуми, дори и на пейката пред блока, в да градинките. Те намират начини. Значи, не е въпросът да нападаме майките в никакъв случай. Има много майки, които ни подкрепят. И има един пример за наистина много показателен. Една майка, която е била пребита с чупен крак на 4 места, която е твърдо зад нас, тя е за споделено родителство. Тоест, детето да има и майка, и баща. Защото... Естествено. Значи, за да станем индивиди, ние имаме нужда от разбира се, че имаме. Това няма смисъл да го говорим просто. Има, защото... Природата го е създала не случайно. Да, ние не можем да сме еднакви като роботчета. В момента, в който всеки родител дава по нещо от себе си. И точно с споделеното родителство, значи говорим за споделено родителство, елементарно е. Да има повече права бащата, защото не говорим само да го виждам. Говорим и за финансова отговорност. Защото не е само да отидеш и да си видиш детето. В момента, в който ти имаш контакт с него, ти се грижиш и финансово. Ти се грижиш по всякакъв начин. Не говорим единствено да го виждаме. Къде е в целият този процес, между другото, свидетелите? Една съседка каза, една приятелка доказа. Това не е ли също един огромен проблем? Свидетели се намират елементарно. Просто отива въпросната майка, казва, че бащата е най-големия престъпник и съседката казва, да, абсолютно, аз ще ти свидетелствам. Тоест, моментът е следния. Другото нещо, което аз исках да добавя, че взимането на някакви решения, те не стават от двамата родители. Те стават само от един родител. Къде ще учи това дете, защо ще учи там, с какво ще се занимава. Няма. Просто това дете... Все пак е много деликатно как ще подходиш към закона, защото тук в случая имаме вас. А гледната точка от другата страна на този закон, действително пък, ако бащата е насилника физически, колко време да му дадеш срок да го проверяваш, докато пребие жената? Точно така. Много е тънко. От една страна тя може за 24 часа да каже 6 месеца няма да се доближаваш до мен, но от друга страна на нея трябва 24 минути, за да се защити. Именно значи въпросът много е важно да се поправи този закон за закрила от домашно насилие, защото има и наистина брутални случаи на насилие, които просто са кошмари. Статистиката показва, че българската жена е една от най-потърпевшата не само в Европа, че има страшно много домашно насилие. Това обаче статистика можем да извадим за безотговорността да бъдеш родител. Плаша се направо да ви я кажа. Аз ви казвам от името на целия екип, че ние сме с вас в опита ви да търсите правата си на родители. Да кажа, че това да бъдеш родител е отговорност за цял живот. Не само да мъстиш на другия родител чрез детето. Няма по-голямо престъпление от това. Да имате късмет да се променят нещата от само себе си. Не само ние. Смисъл, от нас зависи. Другото нещо, което искам да кажа, че има... Накратко за финал. Доста отчаяни бащи. Наистина отчаяни. Сигурно е така. Разбирате, и това е жалкото.
отчаяни, които не виждат светлина края в Тъжно тунела. е, защото тия майки не осъзнават какви деца Единственото, което възпитават от нас тук зависи. нататък. Има ги законите, трябва се да се спазват. Да се поправят, спазват. да се спазват. Социални, агенция за закрила на детето, съд. Абе, гледали сме Войната на семейство Роуз. И не само. А Крамър срещу Крамър. Сега следват новини, а после ще се пренесем по вълните на грипната вълна, която пристига в България.